ти! Чуден си! Браво ти първи, браво! Номер 1. Ето ти! Малко завърти кракът. Каква тая ръка дръба прическа там са? Екстра си! Ето ти! Чуден! То с червените гащи просто е... Маре да им обявявате категориите някакси. А, не категориите, позите. Ето ти, браво! Завърти крака! Бягай! Завърти малко крака, а така. Браво ти! И на хубава светлина, добре. Някой ще обявява ли позите? Всеки си прави каквото иска. Сега с краката пути. Крака! Дидо! Завърти го малко този крак. А, така. Корема! Това явно е за глухонеми в момента. Браво ти, браво, бе! Мале, това беше много неприятно, да тихото има тук. Чакай дупето! Няма грешка. Браво ти! Дръж го бедрото, не го забравяй. Дай, стягай! Браво ти! Браво, бе, стягай! Ето ти! Бедрото! Дай тут, браво! Гори гърба! Божечко, защо не говоря? Сега ги смаза! Браво, бе! Уникален просто! Браво ти! То с червените гащи ми е фаворит на мене. Как се казва да викам за него? Ето ти! Давай! А, така! Крака! Върти го! А, така! О, че забравих. Браво ти, браво, е! Мачкаш! Крака завърти! Ето ти! А, така, махнете ги от светлината, че и без това е страхотна. Еван, какво черно петно ми създаде. Иди на светло 17. Ето ти! Аре, не кажи го този смешник. Ето ти, стягай, мачкай! Първи. Ето ти, браво, е! Ама те са трима, човече, аз съм прав. Дай! Краката! Браво ти, браво, бе! Наказвай!
Ай, тути! Браво, бе! Браво, тути! Шибашки! Назад, назад отиди малко. Ой, госпожа, се възмущаваш. За да ти отскубам миглите. Браво, тути! Браво, бе! Завърти се малко! Мачкаш! Браво, браво! Някаква картуна с някаква. Ай, тути! Браво, бе! Екстра си! Дръж! Има така тишина, все едно сме Ай, тути! опера. Браво! Браво, тути! Малко е там, малко напред, моля, приближи се малко, Отиди малко напред към... Браво, тути! Браво, бе! Железен! Браво! Тук те промени. Какво искаш? Така там точно стои. Ай, тути! Браво, бе! Крака! Краката! Браво, тути! Браво!